talo neko vel, to bi ando dive mi čaj, tu šužije. Avdije pereja, jek beršti mama, heme tu dut, karaka tut, kabaj. Ние, Гочи и Андриана, ви каним за първия рожден ден. Заповядайте на 27.04.2019 година от 2 часа пред домът ми. Тогава Диана, нашата прелестна звездичка, ще духне първата свещичка. Ще отбележим празника чудесен с много веселба и песен. Чайте ти кела, козам шужа кенгири, те кака нам